Здравейте хора, Цецко стои тук, нещо в това видео ще тролиме хора. Ще излъжа, че ми хакнаха профила, а аз се казвам Крисчо. Снимката няма да ви покажа, защото това е един мой приятел. Първият човек ще звъна на някакъв човек и това е Влади, мой приятел, където миналото видео го тролих и сега ще видим неговата реакция. Сега му звъна и да видим. Какво? Какъв си ти, бе? Блоквам те. Кой си ти, бе? Майка. Мария! Това не го очаквал, бе, чат. Ти си олигофрен. Що, бе? Що, бе? Не знам дали знаеш. Ти ще видиш новото видео, или? Ще видим, ама не знам. Добре. Какво викаш? Раздраве. Еми хора, тук нещо ми спря микрофона и това. Еми хора, това беше от видеото. Ако ви се хареса видеото, чупете лайк бутона. Ако това видео минава 4 лайка, ще има още едно видео как ги троля още повече хората. И ще се видим и бай-бай.